Нека да започваме. Днес е 11 юли 2018 година. Започваме вебинара от програмата Forex Profit с Ангел Стефанов, ниво 1. Ще направим преглед по стратегиите от програмата. Първо, както обикновено, с House Grid. House Grid, помним, че последния месец не даде добър резултат, така доста голяма загуба направи. Общо взето това е, но и възможно да е поради това, че сме юни, юли и вече лятото си казва своята дума, но нека да видим. През предишните две години имаше добри резултати през летните месеци, поне един от трите летни месеци беше, два от трите бяха добри. Да видим сега как ще се получи. Така. Това е което последно сме записали при еврото на втори. Имаме 40 пипса. Нека да видим. Ето, това е втори. 40 от продажбата. Покупка няма, защото тя ще ето тук. След това на трети продажба няма. Покупка, тя от тук дошла малко на минус, след това е завършила на печалба, така че на трети имаме плюс 40. На четвърти продажбата е дала загуба, а покупката, тя се отворила тук в края на периода и след това отишла на печалба 2-3 дни по-късно. Така че 0 общо на четвърти. След това на пети покупката се отворила, но после е върнала сериозно назад. Точно 40 пипса са. Аз ще го запиша, че е загуба. Но не е задължително, но и при вас да е така. Така че тук ще го запишем загуба, а покупката, а продажба няма. Това е на пети, нали така. Минус 40. След това е шести, продажба няма, покупката е на плюс. На девети покупката отива на минус, продажбата плюс. Тук обаче къде беше НФП-то? Беше на шести, така че на шести не трябва да записваме нищо, но това са тези плюс 40. НФП-то на шести ли беше наистина този месец? Да, ето тук. В случая е плюс, но айде ще го маркираме с червено, да знаем, че е на фепато. Или по-добре с жълто. Ще така ги правихме едно време. Мисля, че миналия месец също на фепато беше на плюс, но не си спомням, както и да е. Така. До къде стигнахме сега? До 9. Значи на 9 имаме минус от покупката. От продажбата имаме плюс. Да. То би трябвало да е хванало. Така че общо 0 на 9. На 10 продажбата е плюс, покупка няма. И днес на 11-ти покупката отива на минус, ако не е дошла от минуса. Да, вече е на минус. Продажба има.
Тя май издържала тук, да, издържала и може би ще отиде на плюс. Така че за днес сега няма да записваме. Така че еврото, тук така горе-долу някакви плюс резултати даде. А при Австралия отиваме, последно сме записали на 2,40. Ето тук е втори, от продажбата сме на плюс, покупка няма. Тук е свършил периода, покупка няма. На трети продажба няма, покупката е на плюс. Тук няма 0,40, така че имаме плюс 40. Покупката на трети. Така. На четвърти продажбата е минус. А покупка няма. На пети продажба няма, покупката е на плюс. На шести продажба няма, покупката е на плюс. На девети покупка има и тя е на минус, а продажба няма. Така че минус 40 на 9. Тук също ще отбележим, че е било на ФП. Тук сега се сещам, което днеска говорихме с един колега. Той е свързан с по-горните нива на стратегията. Но все пак да ви го кажа, да го имате предвид. Вижте сега какво е станало. Значи първо трябва да знаете, че тази валутна двойка прави движение кратни на числото 40. Тоест от тук до края на движението имаме 120 пипса. Ако го вземем с опашките, ще го получим толкова. Но и сега плюс-минус там някъде. Ето това всъщност е опашката. Ето ки 120 пипса. Тук, примерно надолу, обикновено без опашките ги вземаме за застраховка. Ето го, това са 40 пипса. После нагоре имаме 40 пипс. След това надолу, тук трябва да са 80. Ето ги абсолютно точно 80 пипс. Но и това ви е известно. Това, което до сега не съм споделял в тези прегледи, е, вижте, когато имате едно такова движение, все някъде трябва да тръгне надолу, но когато имаме стойности близки до числа кратни на 40, както тук е 120, ами просто може да си спестим тази сделка. Когато не докосваме алигатора, тук дори зелената линия не е докосвана при това сериозно движение на корта. Това е което може да имате предвид. Разбира се, ако си спазвате стратегията, пак ще бъдете на плюс, но така печалбата ще стане доста по-голяма, но внимавайте, защото това първо трябва да се опита на демо сметка, иначе рискувате доста, нещо, което не сте разбрали, не знаете точно как се прави и рискувате да пострадате, да пропуснете печалба или да инкасирате по-голяма загуба. Така, тук записахме тези минус 40 на 9. И сега сме на 10. Стигнали тук. Тази продажба е плюс 40, а покупка няма. Така че на 10 имаме още 40. Така. И днес на 11 покупка все още няма. Продажбата се е отворила и е стигнала до някъде. Това е за Австралия. Сега за йената. На йената последно сме записали тук на 28 юни. 28 юни какво е?
Имаме от покупката плюс, продажба няма, значи правилно. След това на 29-ти от покупката за малко не ни е достигнало. Тук точно 50 пипса. Ето как е. Така че аз ще запиша минус, но след това тук е станало на плюс. Реално. Всъщност, защо да записвам минус? Ами не, ще го запиша. Сега за... Но и по-добре да записвам и по-лошия резултат. Така че покупката е минус, продажба няма на 29-ти. Минус 50. И мисля, че месеца свършва като работни дни. Юни. Следващата дата е 2. Минус от покупката. Ей така, тук с тази опашчица отворило. А продажба няма. Тук е минус 50. Така. На 3-ти покупка няма, продажбата за малко не е достигнала тук на плюс и след това отишла на минус. Доста време е задържало, но такава е ситуацията. По същия начин. От тук тази валутна двойка прави движения кратни на числото 50. Имаме 50 до тук и до тук някъде имаме. Нямаме точно 100, но ето тази опашка, ако го вземем, нямаме, не е достигнало до 100. Просто такава е ситуацията. След като е направил два такива, вижте, ето тук това дъно, тази опашка, тук, ми може да затворите на плюс 40, примерно. И така, или просто да сложите стопа на нулата. И по този начин тази загуба се компенсира. Но може и да не го правите това, просто да инкасирате тук минус 50 и да очаквате в дългосрочен период цената, това е пазара, да ви изкара на печалба. Значи на 3-ти минус 50. Така. На 4-ти покупката се е отворила и е завършила на печалба така няколко дни по-късно. Продажба няма. 50. На 5-ти покупката се отворила е тук и може би отишла на загуба. Не, издържала. Е тук е стопа на 50 пипса, доста по-надолу. Така че това е на плюс. А продажба няма. Така. На следващия ден е на ФП. Покупка няма, продажба има, тя е загубна. Ето така. Но и така се получава. Но покупка няма. Така. След това тази седмица имаме тук покупката плюс 50, продажба няма. Така. Тук на 10-ти продажбата се отворила, мисля, че. Вероятно не, защото винаги слагаме отстояние. Не, всъщност няма по-малко от един пипс, е поне 1-2 пипса отстояние. 2 пипса мисля, че е добре. Така че тук продажбата няма да записвам, че е имало. А тази покупка може би е на загуба. Не, издържало е на 43-4 пипса и тя все още е в действие. Тук продажба, какво казахме, че няма. Тук сега тази покупка също се е отворила, продажба няма. Тези двете няма да ги записвам. Сега този месец добре се получава, нали, като печалба, какво имаме до тук 240 пипса, което не е зле за 10 на дни. Обикновено е така, след лош месец имаме добър, но все още месеца не е, нали, съвсем
в началото е, ще видим как ще завърши. Интересно е как ще дойдат юли и август. Много интересно. Добре, това е по хаос грид. Сега след секунди минаваме на хаос и бу алигатор.